Дали да пуснем някаква музика или ще предпочетем тишината? Срам те, нали? Срам те от българската народна музика. Мицуцуни! Край! Само престъпи и ще видиш. Само главата не дей! Дай го тук за вещанието! Няма да пия повече. Убиха татко! Мецоне! Укретен! Лукреция! Събине! Зеле! Ей! Добранка! Пиши числата. Огънта да пиде числата! Числата! Проверявам числата. Ти току-що удари, Джакпо. И сега стая печалба от 6 578 000 лесно ще му се намери Бог. Е, дай Боже! Ай, Бакво, злати! Обичам те! Обичам те! Обичаш ли ме?! Ти, Мецане, си наивен човек! Я тръгвай! Тръгвай! Редо ли ама?! А не! Така на мене не! Какво бе?! Сабине, излизай! Майка ти започва да пали къщата! Майко, какво криете?! Някой на тебе разрешил ли ти е да подходиш само обаждане по какъвто не било въпрос? Ти, който не си се докосвал дори в самия си висше образование. Нямаш висше образование. Нямаш право да кажеш. Аз помолих Виолина. Има свободни. Знаеш ли колко ми е лесно? Да закарам в Карлуко. История славено-българска. От Паиси Хилендарски. Приятно четене. Мерси. Ние попрочитаме исторически неща. Ставай за деца.